Тук пак сме тук. Това си изпече. Почти. 15 септември. Не, още. И какво да то ще свърши вече край? Ама ти знаеш, че за идърта и двете ротен флеш в тебе. Къде каза? На спамна да взем храна. Взех някаква Аз паянче. ще пробвам да щупа бедрок. Късмет. С дърва на кеп. Тук ще има да си вземаме храна. Айде, спросете, запани мръда. Тук сега не е времето да такова. Още 3 Това клип вие ще го гледате на 15-ти. Сигурно. Лошо ми се първото. Ние тогава ще учим. Супер. Няма учиме. Чекай. Я па няма. Добре, ден ти фола веднага. Аз съм шефа на боса на мафията. Ти си тъп, да. I'm coming home. Взе ли всичко лайно? Всичко ли обра, Леле. Моята печка още свети. Давай да слагаме такос. Давай ми да слагам, ей, расист. Давай да слагам. Аз само бутик си знаеш, не е да във тия работи. Да, то ти ми тай най-гадното на мен, се не знае. Не е гъм. Да, си казал. А това е част. Чай Това ми не идея. бъде за тебе. Който е ти 4 години, първите 4 години. Кажи името на там. Тетарина Никола. Ой, фукнат. Значи това го направих, защото ми трябва малко така пространство в това. Може почнеш да режеш. Това е да си имаш къща с бедрок и навсякъде имаш биринг стант. Супер. Без рука, може? Що му лъжи, то няма това стигне, бе. Какво е в 4? Няма стигне. Не си сметнал. Те не знае 8 клас ще бъдеш, не можеш да смяташ. Не, май ще стигне. 8 клас вика не мога да смята. Пък. Няма си звучи математика в 3 клас. Няма да стигне. Не ще стигне. 4 лева. Някой не са 24. И да съм. Ме кара да изядва. Ама то сега кое е първо? Глоустоуна или Blaze Powder? Blaze Powder, после го... Ток. Стига, да има би, че изпусна нещата. Какво вземеш да не се агресираш на това? Да. Ти ако видиш само как ги правя... Айде бе. Сега аз до къде бях до третото. Малко е така, не давай се, няма да си спи спокойно. Дето. Аз съм тебе не се хвърля своето. Това училището е толкова далече с мен, 8 метра. Не, еш ти. Тук в нашия град тук има метро, аз съм трамвай. Чакай, това тук е готово. Ние правим стрелки, така ли? Странички, двойки. Пък. А ще му на 300 лава. На тънче купче. Дори ли да се бе? Да. Бърз ти искам, бе. Какво бърз ти беше най-лесно. Ти да лъсна нещо. Ще си да лъскаш меча, Да блестим първо. Стига бе, това за не се смага. Знаете си.
Аз някъде не съм сложил. Спиме се още и 9 си. Шарп едно. Аре бе. Едно голстолно става. Тук. Ти имаш холм, няма да... Ти искаш само си покажеш никъл, вайно. Аре, стига, някъде не съм сложил. Мамо? Опа, тук е, ето. Да. Фана го къде съм го сложил. Утре не мисля на чуз. Ето си много проза. Бе, само обясня, може да има такъв индивид. Чакай да има бич, слагам тук по-шенки. Ще ми сгубя реда, ей! Те Левски как завършиха днеска? Левски как завършиха? Как? Един на един. Ама Левски не днеска. Левски още играят. 0-0 по време. Ама те срещу Бероя ли играят? Славия, тъпа. Аз съм готов. Я да видим. Ама аз ще ги обера. И ги слагаш ето чрез стренчките. Къде? И по свърши слагаш надпис. На кой етаж е това? Добре. Да, то ми дава да ги пия, човек. Не, това ще ми трябва. Още спитки. Аз няма да имам нервите, бе. Не, Аз ще го направя после на спид. На кой етаж се слагат те стъпите, бе? Стренджи фурки. Ние почти напълнихме един час, бе. Да, ние ще го... То няма место за всички. Ето, аз направя втори час, бе. Ай ти слагай вода. Йо, ще сам да правиш. За спитки, аз после ще направя на спит. И аз ще справя спитки. Мегалард, шугър. Добре, ти ми ги отдели. Аз ги свършвам. Може да се тръжи бутилки. Ще се... Ти нали направи бутилки, Направи го един след това. Ама спички няма правя толкова много всъщност. Само от двете страни ще направя. Точно. Все Аз ще колко. само две радици. Това са почти два инвентара, бе. Те ще те всичките. Два инвентара без две. 26 спички трябва да правя. 6 по 3 колко? 12. 6 по 4, 24. Пак ли всеки ъгъл? Ми така ми се струва. Не, много, чакай пак ми. Да. Не, половината не е предпочитам. То като взима по 3 го пак тъп. 6, 12. Ми само трябва да страничи. Точно! Пиха от 4-те. Не още съм честа. Значи не дарвар, че ми трябва колко? 12. 100 тебе. И 12 шугър. Шугър.
И само това. И... Бостон. И кой? Бостон. Ти май ме ебаваш нещо. Еба. Това го духаш. Антон Пони. Оф, аз пак трябва да го правя така това. Аз ще записвам. Това така да ти, защото аз си без това си няма работа тук. Тихо се отчака. Голстоун е последен, нали? Да, първо не, после Шулер. Ох. Утре се умира, брат. Ето къде почвам, пускам гитара с гитарата и сега ще снимам. Така готови сме. Спи двойки навсякъде. Направи ли? Да, спи двойки. Бирам ги. Стира с 9-та минута на матч. Какъв е резултата? 0-0. Те трябва да... Те лески трябва да паднат. Не си преценил правилно глупак. Пак ли не стига? Не, да, 9 полшанки са ни излишни. Еми ще... Тур при това стренч победа тук. Те са ни излишните. Аз си ги впълнам с... Готово. Перфектно, айде. Чай. Ето, жаша е това. Нещо не те виждам, стой. Пак не те виждам. Добре, това мисля да бъде този епизод. Там ще го чуя. Ще знам. Чакай, стой. Има стренчка в повече. Добре, значи това ще от мен, айде, чао.